При мен в студиото вече е Антон Груев, който освен главен редактор на сайта BloombergTV.bg е водещ на новото предаване, което стартира в ефира на Bloomberg TV България – Футуризъм. Здравей, Антон! Здравей, Роси! Много се радвам, че си наш гост при нас, за да представиш, да дадем старт на предаването Футуризъм, който стартира днес в нашия ефир. Разкажи ни повече. Да, точно така. Първо благодаря ти за поканата. Предаването стартира до вечера в 21 часа по нашата телевизия. С една дума ще си говорим за бъдещето. Ще си говорим как ще изглежда светът в бъдещето, всякакви негови аспекти, как ще се развиват различни науки, като биологията, като химията, като физиката. Ще представяме новини за всякакви научни пробиви, технологични развития, нови открития. Ще си говорим какви умения ще ни трябват за бъдещето, как ще се променя ученето, преподаването, самото образование. Ще си говорим за завладяването на космоса, битката за овладяването му, колонизирането на нови светове. Също ще бъде наша тема. Ще поговорим и за геополитизмът, за футуризмът в геополитиката по-скоро. Също така ще си говорим и за рисковете, пред които изправено човечеството. Един от тези рискове, несъмнено, са изключително бързите промени, които се случват в последно време. Ще си поговорим как ще се адаптираме. Ще се опитаме да прогнозираме след колко време ще настъпят част от тези промени. Като със сигурност не изчерпвам всички теми, но това ще са типът разговори, които ще водим в студиото и новини, които ще представяме. Защо е важно да ги следим тези теми? Ами защото в краткосрочно и не чак толкова краткосрочно бъдеще, те ще определят развитието на всеки аспект от нашия живот. Като независимо дали говорим за ново лекарство, което е открито ново лекарство или такова, което е станало много по-достъпно, или пък технологии като ChatGPT, знаем колко бързо успято е да промени много сфери на работа. Говори се, че някои професии съвсем скоро вече няма да съществуват. Съответно ще ни трябват нови умения. Така че тези неща са важни, защото съвсем скоро ще определят всеки аспект от нашето бъдеще. Във всяко предаване ли ще ни срещаш с експерт, водещ експерт в дадена област, която да разкаже малко повече? Да, във всяко предаване ще водим разговор с събеседник. Освен това ще има и различни новини, които ще представяме и подобни, всякакви теми, свързани с наука и нови открития. Но да, освен разговор с събеседник, ще имаме и сфера с новини. Разкажи ни малко повече за това какво ще видим в първият епизод на предаването. Гости, може би малко акценти от разговора. Да, първият гост ще бъде господин Явор Джонев. Той е председател на Фондацията за образователна трансформация. През последните години той се отдаде изцяло на темата на образованието, така че с него ще си поговорим малко повече за самото учене, за новите начини на оценяване, дали ще отпаднат изпитите в бъдеще, дали ще има нужда от хора, които да проверяват, дали би могло да има обща система с отворен код, по която да се учат всички ученици по целия свят, независимо дали се в кой регион се намират. Ще си говорим дали изкуственият интелект може да намали изоставането между регионите, дали ще постави всички на една плоскост, от която всички да тръгнат едновременно, или пък би могъл да задълбочи изоставанията в определени региони. Ще видим един много интересен пример за това как вече изкуственият интелект ускорява стотици пъти откриването на нови лекарства. Ще си говорим, за съжаление, за опасностите, които може да дойдат от изкуствения интелект, за технологичната надпревара, за от една страна се говори за платформи с отворен код, но от друга страна знаем, че има технологично отделяне, в момента се води нещо като нова студена война. Така че това ще са и част от акцентите в разговора ни с него. Всичко това в първия. Всичко това, да, до вечера в 21 часа в първия епизод. Много ти благодаря за това гостуване. Ще следим предаването с интерес. Следете го и вие. Тези и още много други интересни теми, които са свързани с бъдещето, ще можеш да видите в новото предаване на Bloomberg TV България Футуризъм всеки четвъртък от 21 часа. Мой гост беше неговият водещ Антон Груев.